Studio Onyxton. Как ни ви омръзна, бе, да говорите за мен? Работа ли си нямате, че с мен се занимавате? Мръсно се да ми направите, после на приятели се правите. За малуме ли ме имате? Нека ви го кажа с тези думи две. Стига сте говорили тези интриги, живейте си живота, бъдете щастливи. На мира оставете мен и моите близки. Стига сте с интриги, психопати. Яд ви е чистоти работа, съм се качил на върха. Много ме мразите, много се дразните. Яд ви е чистоти работа, съм се качил на върха. Стига сте говорили тези интриги, живейте си живота, бъдете щастливи. На мира оставете мен и моите близки. Стига сте с интриги, психопати. Говорили тези интриги, живейте си живота, бъдете щастливи. На мира оставете мен и моите близки. Стига сте с интриги, психопати. Studio Onyxton.